Здравейте! Сега ще ви покажа как да направим гривничка с 4 осмички. Ето я. Тук съм използвала два цвята, зелено, оранжево и синьо, което поставя между тях за контраст. Заплитаме гривничката, като използваме контрастен цвят. В случая аз ще използвам лилаво и поставям осмичките. Вземам ластичето и правя първата осмичка. След това ще направя втората осмичка. Ето така. Последователността на поставяне на ластичета за осмичката няма значение. Ето така. Те станаха 4. Ето ги. Сега започвам с основните цветове. За целта първо ще поставя два оранжеви ластика. Един. Ето го и втория. Заплитам гривната. Ще взема осмичките, двете едновременно и ще ги кача върху оранжевите ластици. От четирите страни се прави това нещо. И така, сега може да кажем, че гривната е заплетена. Поставих два оранжеви ластика. Трябва да сложа още един. Третия ластик. Започва истинското плетене. Ето. Виждаме, че имаме по 3 ластичета. И как ще плетем? Вземаме най-долното ластиче и го качваме горе. Най-долното горе. Най-долното горе. Най-долното горе. Прибутваме, за да ни е по-удобно. И сега ще поставя контрастния цвят. В случая на тази гривна мостричката съм започнала с зелено, сега започваме с оранжево. Оплетох 3, сега ще поставя едно синьо. То се поставя по същия начин, както оранжевото. И отново ще плета с най-долното. Най-долното качвам, най-долното качвам, най-долното качвам. Отново леко прибутваме. Започваме да плетем с следващия цвят. В случая това е зеленото. Трябва да сложа и с него 3 зелени ластичета. Плета
Ето ги, тук сега се виждат оранжево, синьо, зелено. Качвам най-долното. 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 Поставям второто зелено. И отново плета. Ще поставя и третото зелено. Съветвам ви да прибутвате. По-лесно е. Ето така. И отново с най-долното. След трите зелени трябва да поставя синьо. Отново ще плета с най-долното. И сега отново ще плета с 3 оранжеви. Виждате, вътре се получава като паежинка. Ето, аз съм си приготвила оранжевия цвят. Прибутвам. И оплитам. Тази гридничка може да бъде плетена както на малко станче, което в момента ползвам аз, така и на голям стан. Важното е, че плетем на 4. Ето така. Най-долното ще оплета. Ето, оплетох 3 оранжеви и сега трябва да поставя отново синия цвят. Поставям ги на 4 жижа. И ще оплитам отново най-долното. Следва отново зеления цвят. Едно зелено поставих. Следва второто зелено. И оплитам. Гридничката започва да излиза надолу. Ето така. Ето. Хубаво да я заплитаме с контрастния цвят, защото след малко ще видите колко е по-лесно при нейното завършване. Сега, след като оплетох зеления, отново трябва да използвам контрастния, да поставя контрастния син цвят. Отново най-долното се качва, качвам най-долното, качвам най-долното.
След зеленото ще поставя отново 3 оранжеви. Ето ги. Едно. Приготвям си ги предварително, когато започна да плета съответния цвят, за да не се обърквам. След което си приготвям и синичкото, което ще сложа след оранжевото. Поставяме първото оранжево. И ще плетеме с най-долното. Ето така. Отново най-долното. Ето е пайжинката, за която споменах преди малко. Най-долното. Оплетох трите оранжеви, поставям контрастния цвят, в случая синьото. Оплитам. Едно, две, три, ето го третото. Едно, две, три, ето го третото. И започвам с следващия цвят. Следващия цвят, в случая си взимам трите зеленички. Ето така. Виждате отдолу гривничката. Придърпвате и тя се оформя. Ето я. Разбира се, тук вече произволно могат да бъдат подреждани. Може да я правите 5 към 2. Комбинациите са хиляди. Цветовете, разбира се, цветовите комбинации също са много. Всеки може да направи, да изработи тази гривничка, както си реши. Отново най-долното, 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 най-долното. И така гривничката я плетете до дължината, която ви е необходима. По-голяма, по-малка, за мъжка, за детска, за дамска ръка. Вие преценявате. Сега аз нямам идея да плета цялата гривна. Не се съмнявайте, че това мога да го направя. Но ще ви покажа всъщност най-важния миг. Как ще завършим гривната. Ние сме стигнали до положение, значи ние сме си плели, направили сме си дължината, която ни трябва. И сме на положение, когато трябва или да поставим еластик, т.е. да продължим да плетем, или трябва да я завършим. Аз решавам, че гривната вече ще я завършва. За целта какво правя? Ще оплета. Имаме от всяка страна имаме по 2 ластичета. Аз ще оплета най-долните ластичета. Така че на всяко шишче ще ми останат по едно ластиче. Тези ластичета ще ги събера на един шиш. Какво правя? Изтеглям ги и придърпвам, прихвърлям, наречем ето тук. Ето. Хоп. И сега остана само още едно, което трябва да прехвърля. Събрах ги 4-те. Най-долното смятам да го оплета. И тогава вече
Може да се направи най-долното, може да направим и още едно всъщност. Ето така, двечки ще оплетеме и ще ни останат две, на които ще поставим кукичката. Как ги поставяме? Ето така. Взимаме най-горното и го поставяме. Следващото и го поставяме. Изваждаме и гривничката. По този начин тя е завършена. Сега трябва да поставим кукичка и в началото на нашата гривничка. За целта какво ще направим? Ето тези оранжевите пъпки, нека така да ги наричаме, това са оранжевите ботчета, ще трябва да ги поставим отново на станчето, за да извършим същото нещо, което направихме при оплитане, при завършването на гривната. Ето така сега. Малко по-внимателно, по-търпеливо, но не е никак трудно. Захващам ги и ги двечките и ги поставям на 4 шишчета. Ето така. Хоп. И ги поставям. И ги поставям. И остана само последните две оранжеви ботчета, които ще поставя на четвъртото шишче. Ето. Сега този контрастен цвят, с който заплетохме, или нека така условно да ги наречем нашите начални осмички, аз ще ги отрежа. Това го правите внимателно, за да не срежем долните ластичета. Ето, срязваме само осмичките. След което ги махаме. Ето тук остана едно лилаво. И какво правим сега? Сега се намираме в положение, както когато завършвахме гривната. Тоест, на всяко шишче ние си имаме по две ластичета. Оправяте си ги хубавко. И какво правим? Както и при завършването, оплитаме най-долното. Тоест, качваме го отгоре. И сега пак трябва да ги съберем на едно шишче. Ето едно. Този миг не беше никак желателен. Ето го второто, третото, пардон, и ето го и четвъртото ластиче. Отново, както и при завършването, ще оплетеме, т.е. ще качим горе най-долните две и тогава вече вижте сега как хоп, избутвам гривничката и ще ги поставя на кукичката. Сега си направих не гривничка, малко пръстенче, като го гледам какво оплетох. Ето е. Едното ластиче, другото ластиче, изваждам от чиша и една мини гривничка. Показах ви началото, края и последователността. Желая ви приятно плетене!